Здравейте от мен, Жасмина. И днес ще си поговорим за кармата, както обещах. Не толкова за кармата, колкото да стимулирам вашето съзнание за неща около кармата. Защото ако разберете тези неща, които се повтарят, потретят и ви нараняват най-много, тогава ще разберете изцяло кармичния закон и какво всъщност е кармата. Карма, преведено, означава урок. Значи, кармата е нашия урок. Урок, който трябва да научим от изминали прераждания. Ако не вярвате, че се прераждаме, ще ви разбера. Но истината е, че ние се прераждаме. Как си обяснявате? Срещате някого за първи път, а имате чувството, че го познавате. Не можете да го приемете или толкова го заобичвате от първия път. Двете крайности. Има такива ситуации. Има много ситуации, които ни напомнят неща, които знаем. Те са в нашото ДНК, в нашето енергийно ДНК, което си е в нас, с нас винаги. Ние се прераждаме и се усъвършенстваме със всеки изминал живот. И тялом, и духом. Какво трябва да научим за нашата карма? Когато нещо не ни е комфортно или най-много ни наранява, точно това са нещата, които ние трябва да научим през този живот. И ако не си научим урока, те ще продължават с различни хора, на различни места, но ще се появяват подобни ситуации или ще привличаме подобни хора в нашия живот. Забелязвали ли сте понякога как точно хората, на които най-много сте помагали, точно хората, на които сте отдавали най-голямо значение и най-много енергия и сте лишавали себе си, за да им помогнете, те са точно хората, които най-много ви нараняват и може да ви прозвучи грубо, но ви сипат най-голямата помия на главата. Да. Или те се отдръпват от вас, или ви мразят незаслужено, или поне ви така си мислите, защото вие нищо не сте им направили, а сте давали най-доброто си, най-доброто от себе си. И като време, и като качество, и като всичко. Сега ще ви обясня какво се случва. Това е нещо, което аз научих миналата година, защото аз забелязах, по принцип аз съм щастлив човек. И намирам щастие понякога дори в малките неща, въпреки че имам големи мечти. Но аз забелязах, че определени ситуации в живота ми се повтарят. Аз знам, че ние хората сме като магнити и привличаме хората около себе си. Хора, на които най-много съм се доверявала. В това се включват и приятели, и роднини в моите повтарящи ситуации, на които най-много съм дала и за които най-много съм направила. Те са били хората, които най-много са ме наранили и са ми забивали, така да се каже, най-големия нож зад гърба. След много медитации, след всичко, което съм правила, всичките курсове, всичките клиенти, аз реших миналата година, че ще медитирам достатъчно и ще се гмурна достатъчно дълбоко в моите знания и разузнавания. И ще намеря отговор защо и как привличам това да се случи и защо ми се случва всичко това. Защото когато нещо ми се случи, аз се питам защо се случва на мен това, как съм го предизвикала аз. Аз намерих отговор, даже ще ви кажа къде го намерих, защото според мен религията, когато е вманиечена, защо казвам религията, ще ви обясня, е като кон с капак. Не може да погледнете цялостната страна на нещата. Религията е хубаво, когато ви помага и когато не ви ограничава. Днес казвам, че моята религия е любов.
Защото аз намирам хубави неща и в християнството, като християнка, и в будизма, и в йогата, и в други религии, и в индийски практики. Изучавах и едно известно време кабала. И това, което аз не можах да намеря другаде, го намерих в кабалата миналата година. И това е отговора на моя въпрос, защо ми се случва това. Защо хората, които най-много обичам и хората, на които най-много съм помагала по всеки един начин, те са хората, които най-много са ме наранявали и най-много са злоупотребили с всичко направено. Отговора го намерих в кабалата. Ще ви споделя, защото всичко си има обяснение и вие ще намерите вашето обяснение. Защо? Защото когато вие давате всичко от себе си, най-доброто на този човек, на който сте дали, вие сте му дали толкова много, че вие спирате неговата карма. Кармата е нещо, което трябва да научи. Хоп, той малко залитне и ви хоп, го хванете. И не му позволявате този човек да се нарани и да усети болката от неговата реакция или от неговите неща. Не казвам, че не трябва да се помага. Но какво се случва? Вие давате на този човек и в един момент той няма какво да даде от себе си, защото вие сте му дали всичко. За да се получи баланс, трябва да има получаване, даване. Ако искате да си спестите такива ситуации, научете нещо, което искам сега да ви споделя. Никога не давайте без да получавате. Как? Не казвам, че винаги трябва да е парично или трябва да имате лична изгода, но за да има баланс, давайте и получавайте. Или искате нещо в замяна. Защото така се натрупва кармичния урок, който се прехвърли върху вас. Вие не сте го научили, защото те имат нещо да учат, а вие ги спасявате. Те няма как да научат. И като бумеранг, не знам, може би сте чували за израза непоисканото добро винаги се обръща върху вас, защото вие правите добро, обаче дали това добро е искано от човека? А има и другия вариант, той може да го иска, но той не може да научи собствения си урок. До кога ще спасяваме хората? До кога ще повтарят едни и същи неща, които не им служат? Докато те не ги спрат, вие няма как да ги промените, дори да им помагате. И когато вие лишавате себе си, пак какво даваме тогава? Ако лишаваме самите нас, какво даваме? Трябва да има обмяна, да даваме това, което имаме, без да ограничаваме или лишаваме себе си, без да ощетяваме самите нас. И когато даваме, трябва да вземаме. Иначе се получава непоисканото добро, което се обръща, ви давате и то като бумеранг се обръща върху вас и просто ви наранява. И нищо хубаво и си казвате, за какво беше всичко това? Та нали дадах най-доброто от себе си. Да, но не сте дали, защото вие спирате кармата на човека да си научи урока и той е пак в същата ситуация, без значение вие дали сте се лишавали и колко сте му давали. Това е, което аз открих и когато го открих, нещата спряха. И винаги аз обичам да давам, но същевременно трябва да има и обмяна и винаги намирам баланса. Ако дам нещо, примерно искам и нещо в замяна. Просто за да има баланс. Не, че толкова ми трябва това нещо, което съм си поискал, но когато човек не е платил цена за нещо, има и още нещо. Когато човек не плати цената за нещо, той не го оценя. Когато на човек му се дава, той мисли, че така, трябва да му се дава. Но ние трябва да си заслужим нещата. И истинските неща
не винаги са толкова лесни. Те се постигат с упорит труд, с цената на нещо. Няма как да получим нещо, на което не сме платили цената. Всяко нещо в живота си има цена. Дали ще е време, дали ще е упорит труд, дали ще е във вид на нещо изработено, на нещо дадено, на някакъв талант, обмяна на опит, обмяна на енергия. Всяко нещо си има цена. Така, значи кармата е това, което трябва да научим. Затова нещата се повтарят и подобни случки и хора се явяват в нашия живот, докато ние не си научим урока. Откъде съм сигурна, примерно, че има прераждане? Всеки един човек, който медитира, който е навътре в нещата с различни науки, различните науки го доказват. Ако правите и ако сте правили регресия на минал живот, това е нещо, което аз правя с клиенти, вие ще разберете и ще видите кой сте били, даже кой сте били, годината, може да видите много неща. Това, което сте готови да видите и да осъзнаете. Но най-важното нещо не е толкова да се направи от любопитство, а защо се случват неща. Защо не можем, уж си казваме, няма да ги правим, определени постъпки няма да ги правим повече в живота си. Няма да постъпваме така. Се улавяме, че пак понякога имаме и кармични разплащания с определени хора. Затова ролите се разменят и ако в предишен живот сте били примерно по-лоши и нещо трябва да поправите, да изкупите, в днешния живот ще сте други. И така, докато се научим уроци и стигнем съвършенство. Ние не сме човеци, не сме хора с човешки души. Ние сме души в човешко тяло. Това е друга тема и регресията е друга тема. Ако ви е интересно, мога да ви разкажа много неща. Може да се букнете и сесия с мене и да опитате докъде ще стигнете. Преди 4 години учих малко дианетика и ми станах, тогава за първи път се пренесех в минал живот и видях сцените. Когато се пренесете в регресия от минал живот, говоря за регресията малко, защото тя е свързана и с кармата. Чрез регресия може да видите това, което сте били и ще осъзнаете защо ви се случват тези неща и какво точно трябва да научите. Тя наистина много... живот от минала регресия може да ви покаже и да ви даде осъзнаване защо нещата са така през този живот. Някои хора получават нещата с много упорит труд, други с лекота, други с... Аз съм забелязала и семинари, и лекции, на които се говори, примерно, всичко ще постигате с лекота. Живота е хубав, живота е чудесен, живота е прекрасен. Да, така е, живота е хубав и чудесен, но за да бъде хубав и чудесен, понякога се срещаме с неща, които трябва да се преодолеят и от наша страна се иска труд. Иска се кураж, не може просто хоп на табла. Живота е прекрасен, елате, ще ви дам формулата и всичко е окей. Не, и дори да ви дадат формулата, всичко е до нас самите. Нашия упорит труд и цената на нещо. Ако вие не платите цената на нещо, няма как да получавате. И дори да дойде нещо при вас, то ще дойде както е дошло, така ще се замине. Затова кармата е да платите цената или да се научите урока един вид. Да спрете да правите определени неща, да спрете определени навици или да спрете определени приятелства, да се научите да пускате нещата и да живеете повече за тук и сега, отколкото да се вкопчваме в миналото. Това ни пречи да продължим в бъдещето и така нататък. Надявам се този разговор да ви е бил полезен, защото дори и да сте знаели много неща за кармата, може би не сте знаели защо нещата се повтарят. Това, което ви измъчва, това, което се
дублира, повтаря това, което се случва отново и отново в живота ви. Ето това е вашата карма. Това е това е урока, това е осъзнаването, себеосъзнаването, което вие трябва да дадете на себе си. Тези неща ми се случват с причина и докато вие правите едни и същи неща и не научите урока, докато вие се събирате с едни и същи хора и постъпвате по един и същ начин, ще ви се случват същите неща. Не може да ви се случват различни неща и не може да промените нещо с същото съзнание, с което е ползвал. Айнщайн казва така: не може да промените нещо със същия менталитет, с който е започнал. И е много прав. Всяко нещо има цена и най-важно е уроците. В много от нашите workshoпове и семинари, всички от вас, които са посещавали, знаят, ние пътуваме и в миналото, но целта да пътуваме в миналото чрез процеси е заради урока. Трябва да се прощава. Ако искате на вас да ви е простено, трябва да прощавате. Ако искате на вас да ви е дадено, и вие трябва да се научите да давате. Но не от изгодна гледна точка. Давайте. И да не ви се получи от същия човек от другаде. Вселенският закон е неизменен. Вие също ще получите, ако умеете да давате. Но целта е да давате от сърце, а не за това, че ще получите. Прошката, начина на мислене е много важен, защото нашите мисли се превръщат в материя и така нататък. Надявам се това споделяне за кармата да ви е било много полезно. Много ще се радвам, ако не е само на лични или чрез телефонен разговор, вие ми питате неща и обменяте. Много е хубаво, когато обменяме опит заедно, защото когато вие си позволите или вие споделяте нещо и другите могат да научат различни неща от вас. Питайте ми въпроси, ако искате може да споделите нещо. И понеже в последно време имам много зададени въпроси за сексуалността, за секса, как влияе той в нашите взаимоотношения. Следващия път ще направя едно такова видео и ще ви споделя някои неща, които може и да не знаете. Искам само да ви дам да се замислите за нещо. Всеки знае как да прави секс. Всеки зрял човек или вече озрял за това го прави. Но не е точно това. Какво знаете вие за телегонията? Много хора даже не са и чували. Аз искам да ви разкажа малко за това, защото е много важно.